на нашти перавен май. Много хора искат да те сринат, Исус калашника, зад гърба ми лошо да говорят, усмихват се, ръка ми дават, а вътре в себе си ме мразят. Аз си мълча и гледам кой какъв е, кой е истински, кой се прави. Щом видя лош човек до мене, тръгвам си и не поглеждам. Днес с тебе заради парите, утре няма да те потърсят. Исус, колко пари, скъп живот събират много фалшив народ. Приятел ти е всеки, щом имаш пари, всички ликат, брат ми си ти. Исус, но останеш ли без нищо един ден, изчезва бързо, няма ги до тебе. Продават дружбата. Когато нямах нищо в живота, никой не звънеше на телефона. Днес ме търсят за интерес, но вече знам кой какъв е. Много хора носят маски, говорят хубаво, а после лъжат. Искат да ме видят слаб, но аз се вдигам пак и пак. Парите идват и си тръгват, но истинският човек остава, а фалшивите приятели бягат първи при проблема. Приятел ти е всеки, щом имаш пари, всички викат, брат ми си ти. Исус, но останеш ли без нищо